16 часа. Няколко часа след злополучния развой на събитията в къщата, обстановката е привидно спокойна. Затишието обаче не е гаранция за прекратяване на сблъсъците. Макар и да се опитват да гледат с насмешка на разразилата се война, съквартирантите са на штрек. Защото, както вече стана ясно, отново могат да се окажат в ролята на поддържащи персонажи в нов провокативен сценарий. Обаче тази инсценировка сутринта беше просто... Аз обичам да ходя на детски театър, да ви кажа. И роля на Баба Яга беше, как да ви кажа, приближена, максимално приближена към оригинала. Обаче, намеси един как е изкара. Да, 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 ево, браво. Не си виждал такива. Не дей да стоиш като гърмян заек там. Вземи нещо да направиш за шоуто. Много си пасивен днес. Нашите коментари едва ли ще бъдат, защото ние няма как. Добре да си малко по-активен. Време е за нови военни действия. До Лас Вегас ще ходиш да ми купиш. Не ти се сърди, но там ги продават. Но са билет ми е разбит. Пластичната хирургия е много напреднала в България. Нямам пари, нямам пари. Не напреднала, а напреднала. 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 Видяхте, че най-хубавите ми очила простака Динко ми ги щупи. Той, понеже не може с друго да си мери силата с пластмасови очила. Как? Най-лесното. Сега отидах в ванни и виждам цялото лице ми удрано с мръсника си ногти на една от буйните съквартирантки, които просто не допускам. Нямам намерение тук да се бие. Не, че не мога, но нямам намерение да се бия. Тези хора не се бият, те се лекуват или се изолират от нормален колектив. Ще изсипя всички отпадъци пред изходната врата на къщата. Очилата, които ти ми щупи, ги оставих на лявата маса. Не обръщай внимание никакво, просто яш. Къде са очилата? Питам те съвсем сериозно. Изхвърлихте ли ги? И ако сте ги изхвърлили, къде сте ги изхвърлили? Фантастични картофи. Добре, да. Картофи са фантастични. Ако искаш и тия можеш да щупиш. Ако ти харесват, ако така си показваш мъжката сила. Много хубави картофите, месото е уникално. А морковите са уникални. Гледай как рови буклуците като кошар. Супер съм.